Сега не искам да кажа някакви думи, защо решихме да организираме тази среща. Първо, ще си говорим, както знаете, за пътя за успеха, именно през пътята, през личната история на Мейкс. И второ, ще си говорим за промяната. Промяната в обществото ни, която зависи от всеки един от нас. И мисля, че всеки един човек може да се научи нещо. И